Не знам дали докато се четете Библията има някои така думи или може би изрази, стихове, може би, които като ги прочетете, така да ви създават някакво притеснение или някакъв страх. Има ли такива? Аз мислих, че ще кажете не. Все още има. Ние сме различни. Вярно е. И това е добре, че сме различни. Нали така? Затова сме и казали, че сме тяло Христово, нали, защото сме различни. Тази сутрин искам просто да си припомним няколко стиха от Евангелието на Матей, 7 глава, в които наистина там има някои така думички, някои изрази, някои неща казани от Исус, които така като ги вземе човек и ги отдели от цялото новозаветно учение за Божията благодат, за спасението, за Божията прошка, за вярата в Христос, ако щете, като ги вземе, отдели ги от всичкото това нещо, с едно другото го няма и като ги прочете, става страшно. Така, едни от тези думи, които звучат много страшно, са никога не съм ви познавал. Страшно ли звучат? Да. Да се застанал пред Исус и да ги чуеш. Ще си поговорим за тях, да видим всъщност за кого става въпрос, за кого говорим. Имаме ли причина да се страхуваме и да се безпокоим? Дали Христос ги каза тези думи, за да внесе страх и притеснение в онези, които вярват в Него, или Той има друга цел? Дали Христос иска наистина ние, които сме приели Христос, вярваме в Него и сме едно с Него, да живеем в страх и в притеснение относно това, което ни предстои? Да се страхуваме, да живеем със страх в бъдещето. Или Той иска да имаме мир, да имаме увереност. Така че ще прочетем част от едни от последните стихове от тая проповед на планината, защото 7 глава, стиховете там са част от тая проповед на планината. Така че нека да прочетем няколко стиха, да си поговорим върху тях. И това са последните няколко стиха преди Христос да започне да говори за една къща. Или за това по-скоро за това, че човек може да строи къщата си на различни основи. Нали така? Танаско знае, той е строител, знае, че къща се стои на какво? На здрава основа. Не да я построиш на пясък и тя да тръгне в един момент, да не можеш да я намериш. Така че, това са последните стихове преди Исус да започне да говори тези неща за къщата. И така, Матей 7 глава, 21 до 23 стих. Не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство, а който върши волята на Моя Отец, който е на небесата. В онзи ден мнозина ще ми кажат: Господи, Господи, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име демони изгонвахме, не в Твое ли име направихме много чудеса. Но тогава ще им заявя: аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие. Аз знаеш, когато ви казах тия думи, малко спестих от контекста, защото не само, че Исус каза, не съм ви познавал, никога, но Той каза: махнете се от мен, вършите беззаконие. Нещата стават още по-сериозни. Така, нека преди така да започнем да си поговорим, да си припомним всъщност на кого говори Исус и всъщност защо го казва. Кога го казва? Кои са Неговите слушатели, които са там, които чуват тези Негови думи? И оттам да видим всъщност защо ги казва, каква е Неговата цел в това, което казва. Това са евреи, юдеи, ако щете, които са привлечени от служението, от нещата, които Той върши, от чудесата, които Той върши. Исус ги получава. Разкрива им истини, които е важно да чуят, да разберат, за да могат един вид да живеят. Така че това не са новозаветни вярващи. Това е първо и много важно.
Затова и думите е много важно да ги разбираме в този контекст. И той каза така: не всеки, който ми каза Господи, Господи, ще влезе в небесното царство. Ние използваме думата Господ, нали така? Обаче използват и невярващи понякога. И когато стане нещо страшно, нещо ги стресне, какво казват? Или Господи, или Боже, или така. Така че Исус не им забранява да му казват Господи, Господи. В крайна сметка той още не е извършил много от нещата, които ще извърши. И той знае, че дойде момент, когато ще започне да им просветва и наистина някой ще каже Господи, Господи. Обаче той прави едно много важно предупреждение към тях. Той каза: не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство. И въпросът, който следва да си зададем, е: как се влиза в небесното царство? Чрез вяра. Ето нещо, което трябва да ни направи веднага така впечатление. Значи не всеки, който казва на Исус Господ, какво? Вярва, че Той е наистина Господ. Защо? Защото по това време има хора, които са били много впечатлени от служението на Христос, били са много привлечени, може ли са да стигнат да кажат: Той върши невероятни неща, но всъщност дали наистина са вярвали в това, кой е наистина Той. Защото за да кажеш, че някой е Господ, какво означава това? Какво означава някой да е Господ? Не само, че притежава власт, ами какво? Какво означава това някой Исус да е Господ в живота ти? Да е всичко. Той да управлява живота ти. Той да го ръководи. Но за да бъде това нещо, ти наистина трябва да го вярваш, че е така. Не просто само да го кажеш. Така че Исус ги предупреждава с този стих, че казването на нещо, ако няма вяра в сърцето, няма да бъде. Няма полза от него. И едно от нещата, които Исус каза, когато го питаха какво да правим, за да вършим Божиите дела, какво каза? Това е Божие дело да повярвате в кого? В мен, кой съм аз. Да повярвате в това, кой съм аз. Така че в Небесното царство се влиза чрез вяра в Христос. И когато се разсъждавах върху този стих, се сетих за една много интересна случка от живота на Христос, в който наистина изкача тази истина, че вярата в Христос е онази, която, така да кажем, вкарва човека или го прави част от Небесното царство. И това е една много интересна случка. Един язичник, един стотник, който се застъпва за слугата си и каза: Господи, слугата ми е болен, искам да го излекуваш. Исус каза: добре. Тръгна Исус, обаче следва второ съобщение от стотника. Спомните ли си какво му каза? Не съм достоен да влезеш в дома ми. И какво да направя? Само кажи дума и какво ще се случи? Той ще оздравее. И тогава Исус каза нещо много интересно. Като чу това, Матей 8 глава 10 стих, каза, че той се почуди. Той беше очуден. Обърна се на ония, които го следваха, защото бяха евреи, които го следваха, а той чува думите от един езичник. И той казва: истина ви казвам. Тоест така е. Дори в Израел не съм намерил толкова голяма вяра. Вижте, той не каза, че не е намерил в Израел вяра. Той казва толкова голяма вяра. Защо беше толкова голяма вяра там? Защото първо той човек, той е стотник, езичник, вярваше, че Исус може да излекува слугата му, но неговата вяра отиваше отвъд там. Отвъд просто само това да вярва, че Исус може да го изцели. Той каза: кажи дума, защото аз знам, че ти имаш какво? Имаш власт. Кой има власт? Кой е Исус? Той човек беше осъзнал нещо много повече отвъд това, че Исус само може да изцерява. Защото ако Исус можеше само да изцерява, това ще да го прави просто един канал, през който преминава Божията сила, за да изцерява.
Но той му каза, не, ти си повече от това. Ти имаш властта да кажеш. И то става. Кой е този, който има властта да каже и да става? Бог. Само Бог. Затова Исус каза, че той човек има толкова голяма вяра. Затова той беше очуден. Той беше получил някакво откровение, той човек. И по-нататък той продължи и казва така, но ви казвам, той се обръща към евреите и казва, мнозина ще дойдат от изток и от запад. Кои са тия от изток и от запад, които ще дойдат? Езичниците. Каза, езичниците ще дойдат и каза, и ще насядат с Авраам, Исак и Яков в небесното царство. И как ще стане това нещо? Свързваме го с това, което се случва в момента. Заради вярата им. Исус използва вярата на този човек да каже, вижте, само чрез вяра се влиза в небесното царство. Чрез вяра обаче в мен. И каза, ще има езичници, които ще получат това откровение, ще имат тая вяра и ще влязат. Ще седнат с Авраам, Исак и Яков, защото това са хора на вярата, за които пише. Но по-нататък продължава и казва, синовете на царството, т.е. онези, които трябваше, които бяха избрани, какво ще стане с тях? Ще бъдат хвърлени във външната тъмниза и там ще бъде плач и скързани с зъби. И причината е какво? Липсваше им вярата в това, което е Исус Христос. Така че в небесното царство се влиза чрез вяра в Христос. Колко от вас вярват? Че Исус е Спасителят и са го приели в сърцето си като такъв. Къде сте тогава? Ама сте седнали в залата тук, не? Ние сме част от Божието царство. Ние сме Божиите деца. Така че това, което всъщност Исус им каза е, че да кажеш нещо без да имаш наистина вяра, то няма плод след себе си. Истинската вяра, тогава, когато Христос наистина стане Господар, Господ на живота ти, това те води до там, да вършиш Божията воля. Става по един естествен и нормален начин това нещо. И затова е едно друго място в Библията, което пак е много стряскащо и провокативно, може би е Филипяните 2 глава, когато се говори там за изработването на спасението с какво? С страх и трепет. Там обаче Павел им говори първо за това как да живеят. След това им каза, понеже ви казвам всичките тия неща, нека да ви кажа как да живеете наистина. И той каза, защото Бог е който работи във вас, за да желаете да постъпвате според Неговото благоволение. Кой може да върши Божията воля? Не е ли човек, в който Бог живее? И Бог, който наистина работи така, че да желаем и да постъпваме според Неговото благоволение. Затова ние вършим Божията воля. Защото Той ръководи нещата, ние Му се доверяваме, ние го следваме и това, което правим, въпреки че изглежда, че ние го правим, не е наше дело. То е Божие дело. И затова славата е на кого? На Бога. Затова е много важно присъствието на Бог в сърцата ни. Затова това е едно предупреждение на Исус срещу една неистинска вяра. Нещо, което просто само казваш. И това е другото нещо, за което ще се поговорим малко по-късно. Че има много голяма разлика между това да кажеш нещо и да изповядаш нещо. Така че той ги предупреди срещу една такава неистинска вяра в сърцето си. Да кажеш нещо без то да е реалност, без да е истина в живота си, това няма никаква полза. И когато си мислих върху тая думичка да кажеш, защото излиза, че един вид просто човека казва нещо, без да има никаква вяра в себе си, вярвам, че Бог ми припомни едни думи на Исус Христос, който ми се иска така да разгледаме, защото те са много важни. Нещо, което ние сме така преживели, но може би не осъзнаваме колко дълбоко е това, което сме направили наистина. И това са думите в Матей 10:32. И някакси Бог ми даде възможност да осъзная колко голяма разлика има между тези две думички. Да кажеш нещо и да изповядаш нещо. Ние понякога не правим разлика между двете. Не е ли така? Така е. Обаче в Библията има огромна разлика между двете. Да кажеш нещо не означава, че го вярваш. Просто го казваш. Може да е тука, но да не е тука.
Докато думичката изповядам е много, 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 много дълбока. И тя е свързана с това, което е тук. Исус каза така: и така, всеки, който изповяда мен пред хората, ще го изповядам и аз пред моя Отец, който е на небесата. И това е тая думичка тук, изповяда. И каза: всеки, който изповяда. Вижте, Исус ни казва всеки, който каже. Той използва друга думичка. Изповяда. В гръцки език думичката е съставена от две отделни думички, които събрани заедно имат много дълбок смисъл. Те означават да кажеш нещо заедно с, да се съгласиш с някого за нещо. Означава да кажеш нещо заедно с. Не просто да кажеш нещо, а да кажеш нещо заедно с някого. Идеята на думичката е, че ти се отъждествяваш с този, когото изповядваш. Отъждествяваш се с това, което ти казваш. Думичката е свързана с състояние на единство с това, което казваш. Така че когато Исус каза, който ми изповяда, означава, че това, което изричаш, трябва вече да е станало, и да го изповядаш означава да кажеш, че ти си едно с Него. Че ти си съгласен, че си едно с Него. Че ти си в единство с Него. Да кажеш нещо не означава, че го вярваш. Но да изповядаш нещо означава, че ти си вече станал едно с това нещо и ти вече го изговаряш. Изговаряш го, защото е реалност, защото е истина. Затова Исус, пак казвам, ни казва: всеки, който каже пред хората, а той казва: всеки, който изповяда мен пред хората. Затова и тая думичка, изповядвам, не пада просто в категорията на простото изговаряне на нещо. То е свързано с това, което е дълбоко вътре. Нещо, което е станало с едно единство, едно съгласие. Даже гръцкият речник на един от хората, които се занимават да тълкуват така гръцки език, Тайер казва следното. Казва, че думичката изповядам означава да кажеш същото нещо като друг. Да се съгласиш с него. Нека да го навържем с този стих и с това, което Исус каза. Да кажеш нещо като друг, да се съгласиш с него. Преди да го направим обаче, нека да си припомним един друг стих от посланието на Павел към Римляните, 10 глава, 10 стих. Помните ли си какво казва там? Какво казва? Казва така: защото със сърце се вярва за оправдание, т.е. вярваш, за да станеш праведен, и после какво правиш? С уста правиш изповед. Той не каза с устата просто казваш, а той каза с уста правиш изповед. Ето е тази същата идея. Това, което се е случило в сърцето ти, това единство с Христос и с живота, то е станало вече реалност. И следва другото. Да кажеш нещо, което е истина. Което е станало вече реалност в твоя живот. Това е нашето дело на вяра. Ти изговаряш нещо, в което си убеден. Което не си го видял с физическите си очи, но си убеден, защото Господ е казал, че то става. И ти го изговаряш, защото е станало. Защото вече си едно с Христос. Така че изповедта е много важна и затова Павел ни казва: само със сърце вярва човек, за да бъде праведен. Точка. А казва след това: го казваш това, което е станало. Изговаряш го. Това е делото на вярата, с което ние е доказателство, че сме спасени всъщност. Така. Задълбах малко повече, понеже прочетох в някои от английските преводи нещо много интересно в този стих, което го няма в българския превод и прави нещата още по-дълбоки, макар че за български език стават много объркващи.
Но ако ги погледнем от смисъла на тая думичка, изповядвам, ще разберем, че наистина това, което Исус каза, е наистина много дълбоко и много важно и е свързано много с единството, което ние имаме с Христос. И че това, което ние изговаряме, след като сме повярвали, е свързано с нашето единство с Него. И то е много дълбоко единство с Него. Значи в гръцкия има един предлог там, който го няма при нас, и който прави текста наистина малко объркан. Даже аз го погледнах, знам, че някои от вас имат, може би, едно пособие старогръцко-български дословен превод на Новия Завет. Реших да го погледна и да го проверя там. Бях много изненадан, че той предлог в гръцкия го има, но не е приведен, ами просто има едно тире сложено. Докато в някои от английските преводи то се е сложено, защото има много дълбок смисъл. Значи, ако го сложим този предлог така, както си е в гръцкия, звучи така и така. Всеки, който изповяда в мен пред хората. Звучи объркващо, нали така? Много. Това, което обаче Исус иска да каже е, че всеки, който е в мен, който ми е приел, който е повярвал и е в мен, какво следва? Изповядва го. Тоест, аз съм в него, той е в мен и той го изговаря. Той го изрича. Изказва го, защото е реалност. Един той говори в съгласие с мен. Говори в съгласие защото сме едно. Съгласие с нашето единство. Той изговаря нещо, което е истина. Така че, на гръцкия наистина вижте как дава малко по-такъв смисъл на нещата. Тръгва от там, че ти наистина си в Христос и чак тогава го казваш. Чак тогава го изричаш. Чак тогава се включва в действие устата ти. Но ти изговаряш вече една реалност, защото си в Него заради вярата, която имаш. Вижте колко са много сериозни, дълбоки нещата и за какво единство говори Библията с Христос. Ние сме едно с Него и го изговаряме. По-нататък пак го има същото и от страната и на Христос. Това нещо. Каза, ако някой го направи, това нещо. Ако някой е в мен и го изяви, делото на вярата каза, ще изповядам и аз в него. Един вид, аз ще го потвърдя. Защото аз съм в него. И сме в единство и в съгласие. Така че това, което аз ще кажа, ще бъде в съгласие с това, което той е казал. Аз ще го потвърдя. И вижте, Исус каза, ако наистина това нещо се е случило в живота ти, така е. Аз го потвърждавам. И в оня ден, заради това, което се е случило в теб и което ти си изрекал или изповядал, аз ще го потвърдя. Защото аз съм в теб и ти си в мен. Това е нашето единство. Това е нашето спасение. Това е нашата сигурност. Това е за което Библията ни говори. Така че вижте, Исус ни говори неща, с които да ни въведе страх и притеснение. Но Той ни дава увереност, че тая вяра, която ние имаме, вярата, с която сме го приели, Той е станал наш Господ и Спасител и живот, те са достатъчни, те са нашата сигурност. Остава ни да го живеем това нещо. Да не се притесняваме от нещата. Аз съм в Него, Той е в мен. Това, което аз изговарям е на основата на нашето неделимо единство, което ние имаме с Него. Така че има много голяма разлика между това да кажеш нещо и да го изповядаш. Може да кажеш нещо без да го вярваш, но да изповядаш нещо означава, че ти си едно с това нещо, в съгласие с Него и го изговаряш. Исус говори това нещо за себе си. Преди всичко за себе си. Изповядаш ли, че аз и ти сме едно? Окей. Така че, не всеки, който ми каза Господи, Господи, каза Той, нужна е вярата, която води до това да вършим Неговото дело. 22 стих да продължим нататък.
следващото може би по-така тряскащо нещо. В онзи ден мнозина ще ми кажат: Господи, Господи, ние в Твое име пророкувахме, ние в Твое име демони изгонвахме, ние в Твое име правихме толкова много чудеса. Така, кой е онзи ден, за който Исус говори? За кой ден говори? За съдния ден. Нали така? Когато заставаме пред Него. Така, въпросът е, когато това нещо се случи и застанат пред Исус, тия хора, които и да са те, като какъв ще го видят? Като какъв ще го видят? Кой е този, който има правото, нали, да съди? Бог. Библията казва, че Бог е съдията, нали така? И той е справедлив. Така че когато в онзи ден застават, пред кого застават? Застават пред Бога. Това е истината. И те се обръщат и казват: ами толкова неща да правихме в Твое име. Пророкувахме, демони изгонвахме, правихме много чудеса. И ти си мислиш: аз не съм, може би, правил всички тези неща. Не съм пророкувал толкова много, не съм вършил, може би, много чудеса, не съм изгонван демони. И ако всички тези застанат пред Бога и Господ им каза: не те познавам, какво тогава за мен? Нали така? Ако всъщност те не могат да се спасят, кой може тогава да се спасе? Интересна ситуация се получава, нали така? Обаче вижте следващия стих какво казва. Той ни дава възможност малко да разберем за какво става въпрос. И кои са тези? Той казва така: но тогава аз ще им заявя, когато са застанали пред лицето на Бога, съдията каза: аз никога не съм ви познавал. Идете си от мен, вие, които вършите беззаконие. И звучи много странно, нали така? Поне в нашите очи и уши. Как така са правили в името на Господ такива неща? А в един момент той им каза: аз не съм ви познавал. Каза: на страна от мен. За какво става въпрос? И кои са тия хора наистина? До сега в предните стихове видяхме, че Исус говори за това, че вярата в Него какво? Правени участници, ставаме част от Небесното царство. Вярата в Него ни спасява. Това, което изповядваме, е поради единството, което ние вече имаме с Него. И ако ти си едно неделимо свързан с някого, може ли да не те познава? Не. Чакай да сметна, колко години сме женени? 30 и колко станаха? И 3 ли бях? По-лесно ще да кажеш коя година сте сложили. 92. Значи 33. Цял живот. И в един момент жена ми, аз да застана пред нея един ден и тя да каже: кой си ти? Аз не те познавам. Той ще е ужас, нали? Ще си помисля, че получила някаква амнезия. Нещо се е случило. Ти си едно с Христос и в един момент Той ти казва: бе, кой си ти? Възможно ли е? Възможно ли е? Не е възможно. Нека малко да подълбаем още повече. Вижте, думичката никога. Какво означава това? Какво означава думичката никога? Сигурни ли сте? Точно така. Нещо, което никога не се е случило обаче. Лесно го разбираме. Никога означава никога. Гръцки обаче казва така: никога в нито един момент. Въобще. Въпрос. Ако тия хора са били вярващи, новородени, има ли момент, в който Христос ги е познавал?
А в един момент каза, ама в нито един момент не съм ви познавал. Извод? Извод? Не са били новородени. Това е духовната елементарна логика. Не може да си едно с Христос, той да не те познава. Не е възможно да ти е познал някога и в един момент да каже, ама абсолютно никога, в нито един момент аз не съм те познавал. Няма как да се случи това нещо. Тук не става въпрос за вярващи, които са се загубили спасението. Нека да бъдем, да гледаме нещата такива, каквито са. Няма как. Просто Библията казва, че това е невъзможно да се случи. Обаче остава въпроса все пак. Казва се, че са извършили чудеса, знамения и така нататък. Обаче в чие име? Като казват Господи, Господи, в чие име са го правили? Дали в името на Христос или в името на Бога? В Твое име. Там те казва текста. В Твое име правихме тези. Така, нека да видим обаче какво казва на друго място. Другото място, то е за другото. Много е важно другото място. Матей 12:27. Исус изгонва демони. Те го обвиняват, че той ги изгонва чрез Веелзевул. Нали така? И след това той какво казва? При това, ако аз изгонвам демоните чрез Веелзевул, чрез кого ги изгонват вашите синове? Затова те ще ви бъдат съдии. Така, Исус не отрича, че те са гонили демони. Нали така? Как са ги гонили? Със собствена сила? В чие име? Чие име? Не е в името на Исус. Нека да бъдем честни. За тях Исус, но са ги гонили, Исус не го отрича. Не, факт е. Той казва, гонят ги. В чие име? В Божието име. Не в името на Исус. Така че ще има хора, които са ги правили тия неща, но никога не са повярвали в Христос като Господ и Спасител. Те са вярвали в Бога. Евреите вярват, че има един Бог. Така ли е? Учениците са вършили чудеса в името на Бога. И в един момент те застават пред Христос, виждат, че Той е Господ, виждат, че Той е Бог и му казват, ами ние в Твое име вършихме нещата. Обаче Исус казва, има нещо, което сте пропуснали. Нещо много важно. Вярата в това, кое съм аз наистина. Затова и аз не ви познавам. Вижте, те са били канал, проявление на Божията сила. Факт е, това ти да изгониш демон не е нещо, което е от тебе. Ти просто си едно средство, един канал, чрез което Божията сила се изявява. Бог избира и го прави чрез теб. Може да си най-големия грешник и Бог да те използва да направи нещо. Не е ли така? Има случаи в Библията. Зависи от него. Те го правиха, защото Божията сила се изявяваше чрез тях, защото вярваха в него. Това не означава, че са били обаче приели Христос. В никакъв случай. Защото Исус каза, аз никога не съм ви познавал. В нито един момент аз не съм бил едно с вас. Нито вие сте били едно с мен. Затова казва, те са били просто едно средство, един начин, през който Бог е вършил собствената си воля. Но това, което спасява, е вярата в Христос. Да бъдеш едно с Него и Той да бъде в тебе, да бъдете едно неделимо свързане това нещо. Така че аз никога, каза Исус, не съм ви познавал. Никога. Никога. В нито един момент това не се е случило. Затова каза, вие вършите беззаконие. Защо? Защото аз не съм част от вашия живот. Вие сте все още такива, които сте неспасени. Това, което вършите, отделно от мен, няма плод, няма смисъл от него. Така че това, което Исус каза, в никакъв случай не е за да стряска, за да събаря вярата ни, увереността, която ние имаме. Напротив. Напротив. Кара ни да осъзнаем какво имаме.
къде сме, кои сме, с кого сме свързани, откъде живеем, на каква основа живеем, на кого да разчитаме, докато сме тук на тази земя. Така че Исус в тия няколко стиха, след като им е казал всички тези неща, той обръща вниманието към себе си, към вярата в Него, към това колко е важно човек да приеме наистина в сърцето си Него като Господ, като Спасител, като живот. Това е, което променя живота на човека, това е, което ни дава възможност да живеем по Неговата воля и да имаме сигурност, убеждение и увереност и за бъдещето. Не за да събаря, пак казвам, вярата ни, не за да ни се клати къщичката, а да знаем какво е направено, кои сме, какво ни предстои и как да живеем истински и пълноценно на тази земя. Така че нека тези стихове да не бъдат нещо, което да ви притесняват и да ви събарят. Ако все пак имате нещо още останало, което е възможно да стане, аз не съм най-добрия, който може да ви представи, може би, нещата, винаги имате един, с когато може да си говорите, когато да питате. Не е ли така? Имам един учител, който е най-съвършеният учител. Святия Дух. Говорете с него. Питайте го. Той е много важен за нас и затова следващата неделя какво ще правим? Кой ден е следващата неделя? Петдесятница. Важен, хубав ден за всички нас. Така че, надявам се да имате увереност в това, което сте преживели, това, което имате. Да живеете на основата на тази увереност, защото тя идва от това, което Христос е направил, от вярата, която Той ни е дал, която ние имаме и вярата, с която ние живеем. С упование и с вяра в Него. Амин. Нека да се помолим и нека да благодарим на Бог.